Истинската анти-ейдж грижа не изглажда за часове. Тя подобрява кожата с всяка изминала седмица. С времето кожата започва да губи плътност и еластичност. Фините линии се задълбочават, а бръчките стават все по-видими, особено около очите, устните и челото. Много продукти обещават анти-ейдж ефект, но действат само на повърхността и не подпомагат реалното възстановяване на кожата. Озаряващия елексир на Балевски и Киров е създаден като концентрирана анти-ейдж грижа, която работи в дълбочина, подхранва кожата, подпомага регенерацията и изглажда финните линии с редовна употреба. Текстурата е лека, но силно активна. Кожата става по-плътна и по-еластична и видимо по-гладка без мазен филм. Не е случайно, че Балевски и Киров са отличени като иновативно предприятие на България. Това е признание за формулите им, фокуса върху анти-ейдж ефекта и реалните резултати, а не просто обещания на етикет. С времето кожата изглежда по-стегната, бръчките по-малко изразени, а тенът по-равномерен и сияен. В сайта на Балевски и Киров има над 8000 реални отзива с снимки и средна оценка 4,93 от 5. И най-важното, ако не си доволна от резултата, Балевски и Киров връщат парите. Без въпроси, без условия, без риск. Виж реалните резултати и провери наличността от линка в описанието.